Да. Да. Рекла? Пиленце. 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 Искам на видео, на светла барашка, мъже и малко си роде, но също видео ще дойде да ми се подпише. По-праше снимаме. Какви се пластмаса да слушаш малкото? И няма такива сюда по-тексто. Не продават. Забравям да тече и надолу в кабин. Забравям да тече. И сега ще ме разбери за свет, аз ще обедня, ще фалирам и то. Ще се попия, помните, ще изтия спирт вече. Няма да има способа. Ще се попия от мъка. Ой, зато. Няма.